И здравейте на всички. Правя това клипче от телефона си, понеже съм на път и лаптопа не е при мен. Сега, днешното клипче е заснето на 19 ноември 2024 година. Както виждате, малко така трудно се виждат параметрите, но ето го сайта от cryptorunning.io. Bitcoin Dominance е 56,51%. Extreme Grid има Extreme Grid Fear and Greed Index 90 точки. И да, пазара като цяло в момента е доста зелен, но този Extreme Grid Index трябва да наплаши, понеже аз си мисля, че от някъде 25 ноември цената на пазарите ще почне да намалява до към коледните празници, понеже хората стават по-емоционални и започват да изкарват всичко това, което са направили. Но същинския булрън ще го видим, може би януари, февруари. Сега по Коледа според мен ще има лека корекция, която ще оплаши доста от хората, но тези, които са в играта от по-дълго време, няма да се оплашат. Та така, целта на днешното клипче е Tron. Казах, че ще говоря за този проект, ще направя отделен клип. Tron е един от проектите, заедно с Bitcoin, Ethereum, Solana и BNB, който е много стабилен. Проектът го има от 2018 до сега, винаги е валял, правил е хубави печалби, хубава възвръщаемост, стабилна. Сега на последния bear market 2022 проекта падна с значително по-малко проценти от върха си от 2021. Мисля, че падна от 2021 върха си до 2022 дъното си с около 50-60%, за разлика от Ethereum и Bitcoin, които паднаха с между 70 и 80% от това, което бяха направили. А другите алткоини са съответно по 90%. Само че за да видим Tron, трябва да на втората страница, понеже е номер 11 в класацията от криптовалути. Но защо толкова ми харесва Tron? Значи, Tron има супер ефтини транзакции. Може да ги сравняваме с тези на Solana и на Sui. Tron е от доста дълго време в играта. Както може да видите, чакайте да отворим целият чарт. Така, ето. Виждате тук в началото, ето тук, януари 16, не. Така да стигнем. Ето тук, синята точка трябва да се покаже. Да, януари, там еди какво си... тук в началото, където ви го показвам. Не мога да стигна там. Виждате, е направил най-висока точка и цената му е била ето, на 5 януари 2018 30 цента. И след това тук става един много грозен чарт надолу, който много хора залъгва. Не мога да unzoomна, за да ви покажа по-хубаво чарта, понеже съм от телефона, за което се извинявам, но вие мога го видите от компютър. И виждате, тук пада с около 92-93%, дори 95%. И след това виждате от 1 цент следващия bull market се възкачва до почти 17 цента, което е 1000% възвръщаемост. След което, много хора си казват, това не е нищо за крипто. Но вижте, от тук, от 0,17 цента и 0,175 пада до ето тук най-ниската си точка. Виждате, това е може би по минус 55, между 50 и минус 55%, което за алткоин е много малко. И то говорим в bear market.
След това виждате какво прави от тази точка, нека някъде другаде. Виждате какъв бавен, но много стабилен възход има нагоре. Супер малка волатилност, супер стабилно се движи и както виждате, скоро ще счупиме стария all-time high. Но, ако говорим за all-time high по market cap, ами искам да ви честитя новия all-time high на новия all-time high по market cap на Tron, който се случи, ето виждате днес, 19 ноември, при заснемането на този клип, което е много, много добър показател за Tron, понеже вече това му е трети булрън, утвърждава се, нищо, че е 11, това нещо го има на пазара вече от 2018, 6 години. 6 години и продължава да се развива. В момента са пуснали Sun Pump. Чакайте, нека ви го покажа. Ето я страницата Sun Pump. Това е първата, ето както виждате, меме Fair Launch платформа. Fair Launch какво значи? Че се пуска от комюнитито за комюнитито. И нали, мога да проследите дали човека, който го е пуснал да държи всичките токени, може да проследите всичко. Всичко го има. Също така може да създадете ваш токен и да създадете комюнити. Както виждате, в момента трендинг е Сон или Хюнмин Сон, футболиста от Тотнам. Виждате 110 000 маркет кап и е така. Може би беше по-хубаво да го заснема този клип от лаптопа си, но понеже съм на път и лаптопа не е при мен, реших, че днес на 19 ноември е много добре да го заснема, понеже направихме all-time high на market cap. Тук от ранкинг може да видите, които се пускат скоро, market cap ранкинг. Тук може да видим валутите на самата мрежа, които са с най-много market cap. Както виждате, Sundog е на първо място, след това е Tronbull и така надолу. Така. За момента главна роля тук играят само меме коини. Според мен в скоро време ще почне да се пускат и по-читави коини, но за съжаление мисля, че до февруари каквото направи Трон ще направи, понеже после го виждам, че 2025 след началото на март ще стане много червена година. Може би 2025 някъде септември, ноември може пак да видим. Септември, октомври, ноември може да видим някакъв ръст нагоре и след това сме си надолу като цяло. Затова много, който търси по-сигурни печалби от сорта на 50, 100, 200% в близките 2-3 месеца, това е проекта, който мога да ви ги предоставя напълно. Не напълно сигурно, но няма да прави някакви волатилни движения нагоре, след което да следва волатилно движение надолу. Трон си прави, ето сега ще провериме. Пак влизаме в cryptorank.io, цъкаме на Трон. Ето тук отиваме на Analytics и виждате, айде да гледаме от миналата година. Отворихме тук някаква страница. От миналата година 14%, 11%, минус 5, 2%, 11, 1, 2, минус 1, 14, 10, 7, 3. Както виждате това нещо, през цялата година доста стабилно се е държало. Нека 2024 4%, 25%, минус 12, минус 3, минус 6. Тук март, април, май бяха лоши месеци. Както ето сега виждате лятото. Лятото, когато всичко вървеше надолу от алткоините, Трон си печаташе нагоре. 11, 3, 22. После минус 1. 8, 18. Та да. Сега искам да ви покажа и още нещо.
Но първо, преди да ви го покажа, искам да отбележа, че Tron е официалната блокчейн валута за Доминиканска република, мисля. Или Доминикана. Един момент само да проверим. Ето тук. Това от 2020 края. Доминика избра Трон за, за национален блокчейн за to issue the country's official coin. Значи това е официалния блокчейн коин на страната. Мисля, че това е втория коин след биткоин, който го постига. Реално те използват мрежата на Трон. Мисля, че там дори ето Tron becomes the national blockchain of Dominica as the first of its kind. Което значи, че те използват Tron, както в Ел Салвадор използват биткоин. Което трябва да ви говори добре. Аз лично 2026, когато ще е дъното на пазара, ще напазарувам много стабилно като за начало биткоин, Tron и другите проекти. BNB, включително Ethereum, Solana, но ще видим там какво ще стане, понеже Solana няколко пъти беше вече хаквана и това ме съмнява. Така, сега сме в tronscan.org, това е сайта, в където може да проследите транзакциите, акаунтите на Tron мрежата и абсолютно всички данни. Както виждате, в момента има 273 акаунта на тяхната мрежа. Заключения Total Value Locked или цялата обща сума, която е заключена, е 19 милиарда. Така, ето Total Transfer Value. Виждате сами колко е това. Един момент. Това са 14 трилиона в трансфер волюм. Така, ето маркет капа тук е 17,2 милиарда. Както виждате, supply е 86. Запомнете ето това число. Оп. Не мога да... Ето тук опише 86, 364, 132, 570. Така. Това е целият supply на Tron. Самото начало на проекта Tron е бил на 100 милиона бройки. Защо в момента има толкова? Се питате. Това е един от аспектите, които най-много харесвам на Tron. Също така го има и BNB, но за BNB ще направя по-нататък клип. BNB също така Shiba Inu, колкото и смешно ви звучи. Но на Tron най-много ми харесва, понеже става по много натурален начин. Какво е това? Защо supply намаля? Това е много добре, понеже до 10-20 години, да речем, може да намалим supply на Tron до 30-40 милиона. А знаете, че колкото по-малко supply има, толкова по-голямо е търсенето. Както при биткоин има 21 милиона. Така. Само да го намеря един момент. Ще паузирам клипчето. Така, ето го Tron Supply страницата. Така. Ето. Tron Supply Chart показва историческия supply на Tron. Така. Защо Tron? Ето сега ще видим All. Виждате. Тук е. От тук се отключва supply. Но виждате от тук 101 милиарда даже имало. А 101. Извинете ме. 101 милиарда токени, не милиона. И за период от почти вече 3 години supply на Tron е намалял с
Извинете ме. Supply на Трон е намалял с... така, чай да видим колко е сега. С почти 14 милиарда. Много груба грешка сторих, като казах, че е милиони, но да. Може да стигнем до 100 милиона. След 10-20 години. Supply на Трон е намалял с 14 милиарда. Това за мен е доста голямо намаление, понеже повечето койни принтират токени и само се отключват. Ето сега тук мога да видим колко токени са генерирани и колко са изгорени. Ето както виждате. Тук има статистиката. И много е добре. Ето, Burned for Resources Fees. 13 632, 688, 646 милиарда трона са били изгорени в транзакции. Или казано, 1 милиард долара. 1 милиард долара в момента са извън циркулация. Burned on the token. Day. Ето, тук са били изголени на някакъв НТБ ден на независимостта ли какво е. Не знам това какво е, може да си проверите. Така, ето виждате the amount of Tron burn upon the official launch of Tron. На официалното пускане на Трон са били изгорени 1 милиард трона. Или в днешно време това са 42 милиона. Механизма в момента от таксата, която ви взима, което е много добре. Изобщо Трона има много ниски такси. Сметнете си вие колко ниски такси има, колко транзакции се извършват на него, щом до сега са изгорени 1 милиард долара за транзакции. 1 милиард. В момента тези 1 милиард все едно са в заключени и никой повече никога не може да ги изтегли. Което какво значи? Че Трон абсолютно никога не може да достигне 0 долара. И тази бройка ще се увеличава в бъдеще. Това е само за 6 години. Представете си, след още 6 ще има около 2 до 3 милиарда още изгорени, което значи, че дори всеки човек да изтегли парите от Трон отново ще има цена, която няма да е 0 и никога не може да достигне 0. Може да стане там някакви 1-2 стотинки, но няма да е 0. Това е един от механизмите, които карат Трон бавно, но славно да върви нагоре с бавни темпове, но Трон вече може да се каже, че не е от волатилните криптовалути. Това е, може би, клипа, в който най-много се опитах да говоря така просто, разбираемо и да не се лигая. Надявам се клипа да ви е харесал наистина, понеже наистина тази идеята за този проект наистина ме зарадва и ако всичко върви по план, Трон може би заедно с биткоин ще вървят дълго време заедно нагоре и нагоре. Разбира се, биткоин е краля. Няма какво да се говорим. Биткоин винаги ще е краля, но Трон може да е дясната му ръка. Надявам се клипа да ви е харесал и ще се видим в следващото видео. И преди да приключим. Това видео ще е епизод 51. Така че този клип, още понеже не съм заснел 50 епизод. Уточнение. Този клип ще бъде качен по-нататък. Може би края на ноември или там около 25-30. Нещо такова, защото
Сега е 19 ноември, аз трябва да заснима клипа за 50 епизода крипто епизодите. Това ще е 51-ви епизод на поредицата крипто, който ще е след 50-тия, може би, един от най-добрите. Понеже показвам проекта му в цялата същност. Това е единственият проект, по който не съм отварял просто страниците да ви говоря глупости. Тук наистина си прави човек да проучи проекта и да знае, когато е на ниска цена, да си закупи. Лично аз в момента Трон не бих закупил повече, защото е много висока капитализация, но ще изчакам 2025 края, 2026 началото, за да си закупя отново Трон, когато сметна за правилно. Лично аз в момента имам малка сума от Трон, която бях закупил декември 2020, но повечето от сумата я продадах на около 200-300%, когато токена стана на около 0,15. Дали съжалявам? Не. Защото проекти като SUI, проекти като Arkham, проекти като Fetch ми направиха доста по-големи печалби. Но следващия си булран аз ще търся по-голяма сигурност и Tron е един от проектите, които ще хвърля доста голямо око. Надявам се клипа да ви е харесал и уточних отново. Този клип е сниман на 19 ноември, ще бъде качен на 25 до 30 там някъде. Така, надявам се клипа да ви е харесал и бъдете здрави!